Здравейте или здравей, бомба, както нарека, и това е моята кантура за Bombcraft. Нищо особено, правено на синглплеер в The Galaxy, сървърът български е. И тук къщата ми е 6-7 блокчета на, не знам, на доста. И тук имам често, което съм го направил скоро, близо 2 седмици някъде. И тук не го ползвам още. Трябва да пренесвам всички неща и после мога да ги пренесвам, нали, докато играя. Продължавам да играя в този сървър, защото ако ме приемем в Warcraft, може би ще съм един от най-редовните в сървъра. Тук това ми е къщата, която даже не ползвам. Тук това съм го направил като по-друго. Тази къща в началото, това не е точно къща, ми обикновена постройка, някаква вила там, глупост, където няма нищо особено. Тук беше често, но то не е често, ми някаква къща с много често и там слагам айтеми и глупости. Това е първата ми къща, която ползвам. Малко съм развит. Играя в сервер 2 месеца някъде мисля. Тук има всякакви рандомни неща. Тук има лего още. Тук има полшинки и глупости. Там някакви рандом. Тук само полшинки. Енвили. Не са даже купани. Тук Ender Chest ми. Тук е някакво рандомно сложено нещо. Тук мисля, че това е една от най-доценните придобивка. Дропър. И много хора се чудиха в началото на този сервер, като го направих. Какво правих като насад копчето? И като потънах копчето, много на хора им показах това, на съседите особено. Им показах, че като натиснат копчето им пуска някаква храна и те вече идват при мен да си взимат храната, защото съм ми казал, нали, когато нямат много храна, излизат. Не съм чак толкова лош човек. Просто даже се, какво правиш, бе? И нали, той си печатва някакви глупости там. Искам да играя на Sam Minecraft. Чувал съм, че е доста добър сервер. Привид сервърът Bombcraft. Искам да вляза на съм с в него. Може би това, ако се сбъдне, ще е парсиал. Как съм най-редовния. Най-редовния човек в сървъра. И общо взето не знам какво друго да кажа за сървъра. И за това. Това е моята кандидатура. Беше приятно, надявам се да ме приемете. Ще бъде наистина много интересно и забавно да играя в Warcraft. И довиждане.